И здравейте хора, казвам се Коци. И днес, както виждате, ще изиграем един матч, където сме в 13-та минута. И сега съм почнал. Бързо минава времето. То се не го видях. Нищо. Оп. Ето пас. Оп. Вземаме. И какво правим? Ами абсолютно нищо. Да, значи, в смисъл. Да. Значи по средата ще ни е капитана, за да се опитваме с него да вкарваме голове. Добре, как ми влезе? Някой да го би... Не да го би с юмруци. Прекик. Окей. Ами някой да направя, освен да я подам. Оп. Тръне. Удар! Ще направим. Поемане с гърди. Оле, мале, какво правиш? Охо, добре. Добре. Аре, стига с тебе. Накрая ще уведу самия шоу, изчака всички. Така, хора. Ау! Фак! Не! Това трябваше да е гол! Не! Фак! Дали? Ето тук. Пас. Центриране и... Нищо. Нищо. Пълни. Що не му пресечи сега паса? Дадох ти таковата. Мале. Без да исках едно, нали, с едно се опитах да вкарам, нали, с едно докосване, защото реших. Добре, ще я пусна. Ето това е новия играч, да видим какво ще направи. Навлиза! И пак абсолютно нищо. Връщайте. Връщайте. О, супер. Дали?
Да, хора, извинявам се за прекъсването, че не говорих. Просто бях съсредоточен, тъй като има още време, има към 10 минути и аз мисля, че, так, че можем да направим много повече. Ай, то ще го върна. Така, Вера, защо е тук? Значи, то с тук. Така, окей, защитата. Така, гледаме най-изморен ето този. И хора, нека да видим неговия състав. Така, ето го моя, както виждате. Капитана ми не е много хубав, нали, признавам си, но е много добър. Падна ми се от, нали, трансферите. Там има, даваш еди колко си пари, колкото си нагласил. И той ти дава някакъв рандом добър. И сега не знам дали точно ще е добър. Ма на мен ми го даде с 81 такова 81, нали, там в най-отгоре има едно квадратче в дясно. О, капитана, какво ще направи той? Удар! Гол! Само стоп за малко. Преместваме капитана. Виждаме как вкарва гол. Да ме е 0-0. Айде, мачкаме. Това беше доста красив гол. Нека да продължим с тези голове. Да. Виждаме как просто, извинявам се, но съм доста средоточен за този матч. Просто стремя си да спечеля втора купа и това... Нали, искам да го покажа на видео, което да кача. Корнер. Какво беше това? Не знам. Виждаме сега, ще ме хване ли на контратака? Не. Ама да, ама не. Ох, какъв пас. Какъв пас само и виждаме как. Мале. Виждаме как не успяхме. Давайте, ще сега. Какво ще направи капитана? Трябваше или да го спънат, или да скочи да ни го спънат. Той избра по-добрия, естествено. Да, този матч и него не успяхме. Добре, виждаме как капитана хубаво се открива напред. И втори гол от капитана. Виждаме Червинхо. Черито ще му викам. Виждаме как Черито
направо ги спука с 2 гола. И ако може да се махнеш, защото нито аз виждам, нито хората. Виждаме как взимаме, обръщаме и... такива, най-ги мрази. Стой. От сега. Нищо. Още имаме шанс. Penalty. Добре, какво беше това? Очаквах някаква задна нойца или такива работи. Ти някаква лека глава. Браво. Вера много добре се справи. Удар! Какъв беше той удар? И аз не знам. Хора, аз направих туториал. Се надявам да го кача да видите за номера, пък не ги ползвам. Нищо. Пускам на Кенеди. Виждаме как в Кенеди в предни позиции пак Джеймс. Добре, това е фрикик. Добре, какво беше това? До края брек какъв в пас. Още един път. Какво беше това? Сам! Вера! Какво прави той? Какво прави? Нищо не прави. Защо? Защо ти е слаб? Да ги преодолея трима. Спанишки как? What the fuck? Тъй. Втъч, окей. Последна минута. Виждам как в последната минута как се опитваме да направим нищо. Какво правим? Нищо не правим. Защото ще свърши времето. Его фрикик. Фрикик и виждаме как. Стига вече. Добре, това ми се струва за повече от една минута. Аре бе, винаги когато аз тръгна да правя някаква атака, свършва. А когато ти виждаме как е 60 на 40, сега тези малки, нали, без едно, където са не ги броя, виждаме как имам 7 удара, от които съм карал само 2. 2 удара са били и как удара в вратата, таргет във вратата, да. 2 във вратата. Добре, пасът ми е не много. Виждаме как аз съм получил 2 фола. Добре, това не го разбрам, но те би трябвало да получат. Те нали получиха 1 фол, то не го зачита. Жълти картони няма и извън играчи няма. Окей. Надявам се всичко да ви е харесало и чао от мен.